say how this fortune cookies. Денка креативна. Към някакви пътеки. Къде е тази пътека, Денка? Ето, нагоре. Здравейте хора, в момента е... Колко часа? 2:30. 2:30. В момента 2:30. Ние ходим нагоре в планината. И е 70 градуса. С най-голямата жега и 70 градуса. И не по Келвин, а по Целзий. Не бе, ти представяш да беше 70 градуса по Фаренхайт. Това беше не кой знае колко горещо. Да, знам, това е почти 20 градуса. Ама то тогава... Смотри бе! Ама Смотри не! Виж защо е смешно? Защото то всъщност в Целзий, в нашите градуси... Е по-голямо, да, ясно. Е малко прохладно. Изключителна шега, брат. Брат, уби ме! Ма ти си бил страшен, бе. Единството, което трябва да правиш е внимаваш да не шибнеш камерата с някой кола. Окей, бе, няма. Аз какво ти казах? 2:05 е. Колко беше? 2:10. 2:37. Близо беше. 2:37 е. И аз чувам някакви звуци от гората. Мисля, че нещо като стъпки, Денка, че може да е нещо опасно. Не, нищо не опасно, не мога да е някакъв търъж. О, добре. По-мой да не мекне към мечка. Какво ще кажеш за камерата? Мисля, че е яко. Нормално не ми се потат веждите. Да, Денка, защото това от пота, която се спича очилото ти и веждите случайно се оказват по-надолу малко. Не, аз мисля, че само веждите ви се потат. Не, педераста си чел Википедия. Съм аз съм прост. Захвате ме, се играл се! Се едно седа в съгъла на стата. И сега следва... Зад кулисите! Айде спири видеото, че ми умаляха ръцете! Кой те кара да се висиш там? Некой да спреди мъче, тук си е бам. Who is next? Изключителна шега, брат. Брат, уби ме. Към бе, бакук. Не бе, няма как. Заби го това там. Тя сега така скочи и я заби в земята. Аз ще почти да направя на забавен кадър. Не бе, скочи я заби, смисъл е така бе, виж. Така си. Като екшън. Дай. Найс. Не, аз мисля, че само веждите ви се потат. Не, си ли чел Википедия? Съм аз съм прост. И ще ходя поправка по английски. Госпожа Парушева ще помогне. Госпожа Парушева, да. Найс. Цецовата е единството, което трябва да правиш е внимаваш да не шибнеш камерата с някой кола. Окей, бе, няма. Аз какво ти казах? Натам след Денка. Просто забрави. Добре. Забрави всичко останало. Ти си бил много